Към настоящия момент няма да се затварят бизнеси. Между другото, тази възможност отпадна закона за здравето. Не знам дали обществеността проследи, но още преди няколко месеца мина такава промяна в закона за здравето. Т.е. това, което ние имахме преди КПП-та, ограничаване на движението и затваряне на бизнеси, не би следвало и не е според закона да се случи. Така че може да бъдат спокойни хората, но това не означава, че трябва да се успокоят, да не спазват противоепидемични мерки, да не се пазят и те и близките. Промени в правилата за карантиниране обсъждат ли се предвид по-лекото протичане? На този етап не, но това, което обсъждаме, може би следващата седмица ще имаме новина в тази посока, е и заплащането, нали, на COVID-тестовете през личните лекари. Не само в инфекциозни болници се лекува COVID-19, защото знаете, че COVID-19 има различни клинични изяви. Те могат да бъдат лекувани в отделения по вътрешни болести, където има изолатор, могат да имат изява от страна на гастроинтестиналния тракт, така че има много възможности за лекуване на COVID-19.